Емка, здравей! Здравей! Как се чувстваш? Щастливо ли е бебето? Как ти мина деня днес? Ама той е сутрин, 9 часа сутринта. Той денят те първа започва. Да? Кажи мама. Мама. Кажи мама, Емче. Мама. Мама. Да. Кажи мама. Мама, бубка, Емка. Бубе, Еме. Бубе, Еме. Да. Ето сега да дадем в пълен план. Ето го бебчето. Ето. Кажи мама, Емка. Кажи мама. Мама. Ау. Добре. Утре Ема има ли рожден ден? Кажи. Еме, имаш ли рожден ден утре? Кажи да. Кажи да. Имаш. Да. Ето е бебка Емка. Бебка Емка. Да. Хоп.